В живота има моменти, в които се случват доста кофти неща. Това е неизбежно. Повечето хора тогава се надяват да опрат до приятели, семейство и прочее. Но нека погледнем какво се случва, когато един човек е в лошо емоционално състояние. Да кажем, че някой те е обидил, наранил. Ти се разхождаш с тази емоция, ако не се спреш на едно място да изживееш, ти всъщност продължаваш да я носиш навсякъде в себе си, превръщайки я в чувство. В такова емоционално състояние тялото, мозъка и нервната система са обладани от тази емоция. Следователно я търсят навсякъде в обкръжението ти. Та вече, бъдейки в такова емоционално състояние, от тук идва. Този ми направи еди какво си, този ми направи еди що си и така нататък. Повечето хора са в такова емоционално състояние дори несъзнателно. Просто са и не знаят защо реагират на определени неща по определен начин в живота. Какво можеш да направиш в такава ситуация? Мозъкът започва да мисли логически решения. Какво имам аз, за да се почувствам по-добре? И тук точно идва егоцентризма към материалните придобивки. В крайна сметка, в такава позиция човек би се обърнал да види какво е постигнал, какво е създал в работата си, за да намери утеха. Друг ще намери утеха в вещи, трети в семейство, четвърти в партньор до себе си и прочее. В крайна сметка знаем, че понякога живота е жесток. Или поне така го наричат хората. Всъщност, живота грам не е жесток. Просто се опитва да ти покаже колко важно е да имаш себе си. Все пак се надявам никога да не сте губили себе си, за да не се налага да се намирате отново. Това е не толкова приятно преживяване, но има способността да ви свърже с вас самият по един забележителен начин. Така вие всъщност може да намерите любовта вътре в себе си. Тази любов, за която всички духовни хора ви говорят, всъщност представлява точно това. Мисията живот не се учи с четене на книги. Да, определено ще помогнат по пътя ви и ще ви направят по-подготвени. Но наистина ли мислите, че ако опре нож до кокала, вие ще сте подготвени? Едно е на теория, друго е да си в ситуацията, изпитвайки определени емоции и чувства, които ви водят до определени мисли. Ами ако ви кажа, че вашето тяло е най-голямата книга, която някога ще отворите. Всъщност, в нас винаги стои правилният отговор по един или друг начин. Казвам по един или друг начин, защото всеки човек е различен и по различен начин изпитва живота. Затова всъщност е важно човек да намери камъка, на който да се опре вътре в себе си. Когато този камък е застопорен в хубава почва, няма на къде да мърда, нали? Точно поради тази причина е много важно да създаваме живота си честно, да спазваме всички закони, включително кармични, материални и морални. Създавайки живота си по този начин, всъщност няма опасност почвата да подаде. В същото време трябва да са достатъчно отворени към света, за да го разбирате и да си позволявате да учите непрекъснато нови неща от живота. Като под живота имам предвид с всичките му ресурси. Не позволявайте на този камък да ви държи на едно място. Той служи само за застопоряване в правилният момент. Тук винаги насърчавам хората да медитират, защото не виждам как по друг начин би се свързал толкова дълбоко с този вътрешен камък. Защото този камък, когато е създаден по правилен начин, е връзката с висшата ти душа. Следователно, той няма да те подведе. Той просто ще бъде там с теб. Независимо какво се случва в живота ти, винаги имаш себе си. И това е магията на живота. По-рано споменах за материалните придобивки. Често хората не знаят как да се грижат за финансите си. Ако всеки един от вас ми напише списък с абсолютно всичко, което се купува през месеца, съм сигурен, че голяма част от покупките не са нужни. Хората често харчат пари за неща, които са вредни за тях и те дори не го осъзнават. Някои хора ще кажат, да, но потокът от пари трябва да върви. Следователно, аз трябва да харча повече, за да получавам повече. Това е точно така, но това не означава да купуваш произволни неща. Всъщност е добре човек да дарява 10% от парите, които е изкарал. Тук говорим от нетния доход след плащане на данъци. Грижайки се правилно за вас със средствата ви и позволявайки на потока да върви с дарените 10%, вие всъщност показвате, че можете да контролирате финансите си и насърчавате Вселената да ви дава още и още. Това дали сте устроени за големи финансови печалби или не, се разбира още от раждането ви. То общо взето се разбира по жизнената енергия, която човек притежава. Да притежаваш голям приход означава силна жизнена енергия. Разбира се, има хора, които са създадени само там да има силата. Просто цялата им жизнена енергия работи в тази посока. Цялостната идея тук е, че всъщност не трябва човек да се сравнява с другите, както е модерно. Устроен си така, че да живееш повече от добре, стига да прилагаш всичко казано от по-горе. До голяма степен, приходите, които получаваме, зависят от емоционалното ни състояние. Няма значение колко сме умни, какви таланти и умения имаме, какво висши сертификати сме изкарали.
Като тук отново се връщаме на изреченията, които ви поднесах с камъка. Създаваш ли всичко според законите, ти строиш здрава структура на твоят вътрешен дом. Да, така всичко се случва много по-бавно, но в крайна сметка печелиш маратона. Предпочитате да ви е гадно 5 години или да ви е гадно цял живот, защото не сте послушали себе си и живота ви няма стабилни основи. Като гадно е в кавички. В крайна сметка, вие чувствате ли се гадно през това време, отново нещата няма да се получат. Точно за това, много неща са лесни на теория, но много малко хора ги прилагат на практика, още по-малко разбират истинското значение, което стои зад всичко. Да не говорим, че пътищата до целите ви са неограничени и всеки може да подходи според енергийната си система. Та когато нещо не върви по план, като тук имам предвид проблемите, които възникват в животите ви, почти винаги са, за да осъзнаете дадена илюзия, в която сте се вкарали. Тези неща не идват, защото вие сте толкова специални, че света е срещу вас. Това е голям егоцентризъм. Да се мисли за толкова специален, че все пак на теб да не ти върви. Предполагам, че всеки един от вас ще се сети за поне един такъв човек или ще погледне в себе си. Каквато и да е ситуацията, не е нищо лошо. Всеки е минавал оттам. Идеята е просто да разберете какво стои зад всичко това и да го пуснете, разбирайки, че всъщност всичко става за теб. Промяната в гледната точка може да изгради изцяло нов вас и да постигнете целите си. Има неща, за които мечтаете или си казвате: ех, и аз да бях там, и аз да правих това. Ами Вселената веднага започва да работи за вас. Само че за да се качим на по-високо ниво, ние трябва да имаме изградена дисциплина за даденото нещо, да влагаме нужните усилия цялостно. Нищо в живота не идва просто така. Чувал съм как хора казват, че трябва да живееш като човека, който искаш да станеш. Следователно, ако вадиш еди колко си пари от това, което правиш, ще харчиш за това и това. То по тази логика всички хазартно зависими, защо не печелят в крайна сметка, а затъват в дългове. Явно тази схема не работи. Ето е истината. Човека, който трябва да станеш на първо място, няма да харчи дори за такива глупости, защото знае колко незначителни са те всъщност. Да, мога да повдигнат егото ти за момент, но в крайна сметка това не води до никъде. Единствено те вкарва в илюзия или по-скоро собствена маска, прикривайки несигурността си. В духовността всъщност е точно обратното. Трябва да си напълно честен със себе си. В крайна сметка, през деня ви минават между 60 и 80 хиляди мисълформи. Тези мисли, чувства и емоции не ви определят, но са там. Човек, ако не практикува пълна честност към себе си, той много лесно може да се хване за повечето от тези мисли и емоции и да си каже: това съм аз. Точно поради тази причина е хубаво човек да медитира. Така се свързва с истинското си аз и всъщност отсява информацията, която не го засяга. Та, когато осъзнаете какво сте вие всъщност, дойде ли дадена емоция или мисъл, вие много лесно може да си кажете: това не съм аз. След което да изпитате дадената емоция и да си продължите с деня. Все пак емоциите нямат логика, следователно не е нужно да са логични за вас. Знайки, че това не сте вие, така много лесно може да изразявате себе си, дори да не се чувствате добре. Тогава несигурността във вас няма да ви управлява. Следователно, няма да се притеснявате дори от мнението на другите. Както споменах още от началото, тези неща са модерни. От вас зависи да ги изкарате от мода. И сега, ако ви питам какво е на мода, едни от вас ще отговорят, други не. Но истината е, че никой от вас няма да изкаже правилният отговор. Хората не знаят какво искат цялостно. Малко сме станали като прасетата. Каквото и да хвърлиш, все ще се изяде. Всичко това в кръга на шегата, разбира се. Тук отново допира до това, което казах по-рано, за кое е това аз всъщност. Може би ще направя отделно видео за това какво представлява истинското аз и как да го разпознаете сред хаоса от мисли, но до тогава искам да ви кажа следното. Ако усещате, че този вътрешен камък, за който говорих при вас е нестабилен, ако емоциите ви управляват, ако се въртите в един и същи цикъл от проблеми и усещате, че сте изгубили връзката със себе си, не е нужно да се справяте сами. В моята практика аз не ви давам просто съвети. Аз ви помагам да изчистите енергийното си поле от тези натрупани емоции и блокажи, за да може сами да чуете собствената си истина и да изградите тази здрава основа. Ако сте готови за тази крачка, линкът за индивидуална сесия е в описанието под видеото. Благодаря ви, че останахте до края, абонирайте се за канала и до скоро!